И здравейте, хора! Здравейте! В този клип ще си поговорим за някои важни неща в канала и какво по-точно ще следва. И така, както виждате, съм отворил първоначалната страница на моя лаптоп. И така, искам първо да се извиня за микрофона, ако понякога малко ми прекъсва или пък доста. Това е заради ниска FPS на някои игри, които играя. И затова очаквате малко по-малко клипове на Minecraft и повече ще играем на други игри. Сега в момента даже ще теглим други. И ще играем с молката, нали така? И да, заради ниски FPS-и, ако сте забелязали, когато играем самата Skywars, не ми бъгва толкова микрофона, но когато сме там, където скачаме на портала, бъгва повече. И затова ще играем повече игри и конкретно искаме да благодарим на двама човека за хубавите коментари. Първо ще отворим този клип и ще погледнем коментара. Ето, ProHead Hero Brand 12 ни е писал: пичове, много як клип, продължайте така. Ние му писахме мерси много. И преди 11 минути дори ни е писал кога ще е следващия клип. Супер! Да, и още един. Отваряме, не този клип. Отваряме нашето интро. Да. Така. И виждаме Криси Плей, който е писал браво и съм се абонирал за канала му, само да знае. И ProHead Hero Brand 12 не пита кога ще е следващия клип. Ето го, Minecraft Mini Games епизод 2. Доста яко се получават и картинките. Сега очаквайте епизоди на други игри, като Internet може, CS, може би CSGO, Лига. Вчера се пробвахме на Лига, но нещо не стана. Екрана... Черен. Да, екрана беше черен, но днес ще го оправим и ще снимаме, затова очаквайте доста клипчета. Това беше важното. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, дайте лайк. Да. Ето вече този клип е от 9 минути, има 19 показвания и 3 харесвания. Благодаря, че гледахте и чао! Чао!